днес ще ви покажа как да построим портал в края Ирифата в Crafting and Building. Или Minecraft. Ето, и тази игра става. Crafting and Building е като Minecraft, само че малко по-стара версия. Може да се играе офлайн, но само трябва да се играе поне малко онлайн, за да можете да играете офлайн. Ето, тя е като Minecraft. Много прилича. Само че всичко бяло и всичко жълто. Тука. Скиновете работят, но само че на отделно видео ще покажа как да ги оправите, ако така става. Ето. Настройките са като в истинската игра. Може да се качват модове или там ресурс пакове, но модовете няма да работят. А ресурс паковете могат да си работят, но само че светове не може да ги зададете. Ето има сървъри. Ето тук, когато просто посъдите един лоудинг код, късане, генерирана сега задържа на ресурси или свързана към групова игра. Или там. Свързана към външен сервер. Ето. Е така ще се казва светът. Така, разбира се, творчески. Така, ека. Ето, тук не може да настроите ресурс пакове или модове. Ето, така е презареждане на света. Има специален пак за ресурс пак за за текстурките на Crafting and Building. Може да инсталирате за Minecraft. Дефолт той ще се, така, той се казва. Само, че нещо не зарежда. Чакайте, ще призадя. Би трябвало да зарежда светът. Ето така, зареждането на играта. Когато искате офлайн да играете, изключвате интернет и то е офлайн. Минус и колко минути имате офлайн. Майче, една минута играем с интернет и половин минута офлайн. Ето сега би трябвало да стане влизане до света. Така, лоудинг. Да, май стана. Дайте стана. Може да го направите и да не е сето това медника. Може да просто те стъкате на екрана. А може и така. Та, обрено време има реклама, общо припускане една реклама има. Ама беше много малко. Ето, значи, има и много езици, както в Майнкрафт, нали? Портал. Око, ето. Ой. И това червената вълна не е задължително, просто за да покажа как правилно се прави. Червена. Ето, е, това е вълната. Мама се да чупите. Окей, да ще взема ето това нещо по-модално. Да е по-такова червено. Ето. Ето тук стои, може и се летене, може и не. Ето поставям, ето така. Ето така. Може също и така да мърдате, ама не е задължително. Така, общо да сочат към вас крайчетата. Имат малко разлика от поставяното. И очите също трябва да са на една и съща страна. На един ред. Може да сте литна и така е по-удобно. Бъгна се. Чакайте, може и така да го сложа. В началото. Да, добре, на време такива бъгови има. Ето така трябва да сочат към една страна. А не да са на различни страни. Това значи си направено са го построили. Ето така. Така. И така. Ето. Даже май по-красиво портала в края от Майнкрафт. Ето, може да се разруши, ако не сте знали. Ето. Ето така зарежда, то е много бързо. Ето, има си дракон. Ето, пагубният дракон. Така искам да се върна, може ето така. Вижте командата, ако не я знаете. Сет блок. Блок. И сега координатите може кавичка, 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 значи където вие стоите. Пор. Та. А не. ЕНД, долна черта. Портал. Не слагайте портал в ада, защото играта ще се бъгне. Ето. Е така, излиза. Не излиза крафтинг, а бидника само крафтинг. Ето горе-долу са еднакви букви. Айде да пропусна. Ето. И сега където се прави портал в ада.
Може би повечето го знаят, но ще покажа. Обсидиан не може да плачеш ти обсидиан. Играта на версия 1.16.01, ако не казах. И 1.16.1. Може да се видите с някой човек от Майнкрафт, стига да е еднаква версията му на игра. Ето е така, може и ето така също да се стори. Ако не искате да хабите обсидиани. И може после да ги разруши в някакви блокове, ако ще поставите други. И обсидиан. Може горе долу към 23 блока големина на всички страни. Аз съм го проверял. Но е така и най-простият начин, ако не искате да събирате много обсидиан. Ето може и така нищо няма да се разбали. Но не може да свалите друг блок вместо някой. Ето. Няма да се подпали. И ето така може някой да му се шегува, че се нещо е станало с портала, ама то просто, защото така е направено. Ой. Ето. Може да е по-голям, разбира се, може да е с крайчетата, това е само заради по-красиво. Ето, примерно. Така. Така. Ето, толкова голям може да е по големина. Няма читове за крафтинг на билдинг само. Покажа. Ето, може и така, може и така. Ето така зареждава, той е малко по-бавен, като обновен. И так бързо зарежда. Ой. Няма нещо. Портал в рая. Няма в играта, няма такива портали, които са от модове. От Майнкрафт самите портали без модове са портал в края и портал в ада, който повечето може да го знае как се строи. Играта не е както на снимките в Google Play или някъде другаде. Ето, пишем край, ако се го писа и той така ще излезне. И ето, снимките не са истина, както са показани. Играта е както показах. Качвайте я, забавно е, като истинския Майнкрафт. Ако не я намирате просто така на търсен, напишете pub, две точки, g, не, r. Ама спазвате главните букви, ето намирате играта от тук. На някои устройства не се поддържа играта, но повече се поддържа. Ето рейтингите, оценките. Не е като Локи Крафт да не може да построите портал в края. То тогава беше само като украшение рамката. Ето. Не е много... Не, така е май играта, но много стара версия. Може и не да я качвате и други такива игри. Като Крафтсман тия. Например, Крафтсман време на време с детето. Тя е такава. Както повечето може сте ги виждали. С сървъри. Ама не са много добавени. Много игри, примерно, Minecraft 2.0.2.0 ми излита. Ето. Добре, за днес беше това. Казах ви как да го направите. Ето я играта Crafting and Building. Айде, чао за днес. Поставяйте лайк, подписвайте се, то се абонирайте се на канала ми. Айде.